Значи ясни имена има ли са евентуални кандидати за евродепутати от Пловдив? Имена ясни нямаме, тъй като не сме започнали с събранието. Така че не може да има предложения, те ще бъдат на събранието, които ще направим в районите. Ще имаме 6-7 събрания, където всеки един ще може да предложи евродепутат за Пловдив. Това също бих предложил, примерно, един Стефан Шилев. Той беше и Колко човека ще излъчите в от Пловдив? Нямаме указания все още за номинацията, но според мен ще бъде отворена програма за номиниране, така че което означава, че най-вероятно няма да има ограничения в бройката. Според мен Пловдив е реално 3-4 според мен. И защо ще предложите Стефан Шилев? С какъв аргумент? Да, има прекалено добър опит вече. Има образование, има практика, бил е в листа за европейски депутати, одобрен е един път от изпълнителна комисия, бил е в листа за национален парламент, пак е одобрен от изпълнителна комисия. Щом човек е два пъти одобрен от изпълнителна комисия в дадена листа, означава, че всички му е доверие.